Наташка, кажи здравей! Абе, тя жените върват. Кажи здравей! Жените биват при мен, аз Да, чакам пенсия. Дори, здрасти! Здравей! Верче, здрасти! Къде се намирам? намираме се в един страхотен природно-научен музей в Румъния. Оле, здравей! Страхотно. Клип ще ли правиш, да се правиш на Знам, мама. Хареса ли ви екскурзията в музея? Направо беше невероятно. Нещо, което никога не съм виждала преди живота. Това беше едно невероятно преживяване. Наташка? Я да видя какво? Това е грозно. Вика ще е грозно, деш първо. Защото завиждаш, няма Нищо не разбира. Направо завиждам. Рали, хареса ли се? Сони, они... Рали, повече не ми говори. Че не правиш? Ние говорим, ние сме ви път. Ай, ти си слабо! Липче ли правиш? Ани! Знаеш какво стрес? Защо снимаш близко? Защо снимаш? Аз кажа нещо. Коста! Обичам те, Деси! За работа. Ами, драги зрители, това беше част от нашата екскурзия. Надявам се да ви е харесал. Чао за сега.